кои задачки си оставам за тогава, тъй като събота всички почиват, само аз съм тук. Също така да ви покажа някои нови модели. Първата задача е сравнително досадна, минава се през офиса на Еконт и каквото не е било систематизирано през седмицата, като връщания, невзети пратки, замяна и всички тези неща, да всичко да ми е изчистено и наистина от понеделника да почнем с само новите неща. Така, след това преминаваме към формулярите за връщане, защото и това е нещо доста досадно, за което обаче трябва да се погрижим. След това подреждаме малко кроялната маса и всички кройки, защото след петък е пълен ужас и е огромна бъркотия и аз така не мога да работя. Тук нареждаме всички кройки. А това тук е кореалната маса. Това е ръчно изработено от баща ми. Когато получим нов топ плат, веднага го монтираме тук тези стопърчета и после ги